Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим поредния епизод след загубата на Левски от Славия с 1-2 на стадиона в Овча Купел. Неприятна, то няма всъщност приятна загуба, но тази неприятна най-вече с оглед на това, че при успех днес сините щяха да се изравнят на първото място с, по точки с ЦСКА 1948, а и с два мача по-малко от червените, което неминуемо щеше да повиши самочувствието на, на отбора воден от Станимир Стоилов и с оглед на предстоящия сгъстен цикъл, който му предстои, мачове през 3 дни. За съжаление, това не се случи. И дори напротив, Славия изравни Левски по точки. Двубоя най-общо казано, според мен поне, може да се раздели на 3 части. Първото по време до гола на Славия, когато Левски имаше пълно превъзходство, пропусна няколко отлични възможности за да поведе. При един ранен евентуален гол, на какъвто несъмнено се надяваха сините, както и всички привърженици на отбора, матчът, убеден съм, щеше да протече по съвсем различен начин, но не се получи. Намеси на Светослав Вуцов, Ертан Тумбак изчисти от гол линията, няколко погрешни паса в решителни моменти не позволиха Левски да поведе. И още, ако не се лъжа с първия сточен удар във вратата, пък Славия поведе. След това до края на първото полувреме вече явно гола доста повлия на футболистите на Левски, които според мен не можаха да, да се отърсят от... Не знам дали да го нарека точно шок, защото в крайна сметка не винаги можеш да, да поведеш. Случват се и такива двубои, но така или иначе бяха изключително разконцентрирани до края на първото полувреме. И при един малко по-сериозен отбор от среща можеше да стигне до още гол или два. При второто полувреме футболистите на Левски очевидно бяха излезли вече с идеята да търсят обрат в резултата. Отново създадаха немалко положения. Но и тук още с втория си удар във вратата резултата стана 2-0 за Славия и до края вече беше изключително трудно да, да се търси каквото и да било от този матч. Макар че четвърт час преди края Марин Петков имаше прекрасна възможност да, да вкара гол с глава от границата на вратарското поле. Ако това се беше случило, вече при 15 минути до края на матча нищо не се знаеше, можеше да се стигне до точка, а можеше да се стигне дори и до 3. Но така или иначе, загуба в изключително неприятен момент. Може би няколко думи и за съдията Станислав Тодоров, който в общи линии според мен този път се справи с матча, макар да, да имам някои забележки, но когато не си играл на необходимото ниво, такова, че каквото сме виждали, че Левски, на каквото сме виждали, че Левски може да играе, едва ли е мястото да, да се оправдаваме със съдите, но все пак накрая при вдигнати 6 минути продължение, пада гол, има картони, Светослав Вуцов в стил на своя ментор хвана топката, ние пускаше 2 минути. Не беше най-малкото логично да, да свири точно на, на 6 минути. Не казвам, че да беше удължил още допълнителното време с 2 или с 3 минути, Левски щеше да изравни. Но, но пък и все пак щеше да има възможност да го стори. И, и ми се ще и няколко думи за президента на Славия Венцислав Стефанов да, да кажем. За мен лично изключително грозна постъпка с, с цената на билетите. Защо на всички мачове цените на билетите на останалите мачове на Славия са двойно и тройно по-ниски? Точно когато Левски решава, точно когато Левски ще гостува,
господин Стефанов решава да ги прави 30 лева. Е, господин Стефанов, успяхте ли да спреете феновете на Левски? Не бяха повече от тия на Славия ли, не си подкрепяха отбора ли? Какво се случи с цена от 30 лева на билет? И това ли е нормалната цена? Какви са условията, които предлагате на тия фенове за 30 лева? Отделно от това, били чупили феновете на Левски, нали клуба си плаща щетите по стадиона? Е, сега колко са чупени седалки имаш? Аз поне не видях нито една. Може и да имат. Там може и да са монтирани, така че докато седнеш и да падне, да трябва Левски да плаща. Нямам представа. Безумно вдигане на билетите. Още повече за условията, които се предлагат на този стадион. 30 лева. После феновете на Левски псували, държали се неприлично. То още от преди мача ги провокираш, после чакай да седят като котенца. И ако трябва да се върнем пак към мача, слушах Станимир Стоилов какво каза след неговия край. Говори за напрежение, всъщност той още след мачовете с Беро и с Ботев Пловдив намекна, че за футболистите на Левски вече сякаш той използва много специфичен термин точкогонството, е излезло на преден план. Сега вече открито споменай думата напрежение. Не мисля ще в Левски да има напрежение при поставена цел шампионска титла, примерно. Ясно е, че с резултатите, които постигнаха, нямаше как вече през ума и на футболисти, и на тренерски щаб, и на ръководство, и най-вече на фенове да не мина през ума тази думичка. Да не се помечтаем за спечелването на титлата, но някак си не мога да приема, че в Левски може да се породи напрежение от цяла титла. И тук може би единственото обяснение е това, което отново Стоилов казва за младия и крехък отбор, че ще има спадове в играта и в резултатите. Това е единственото логично обяснение, че макар чисто игрово да измина милиони километри в развитието си от момента, в който Стоилов пое отбора, явно в психологически план има още доста работа. В крайна сметка, от момента, в който подпишеш с Левски, трябва да си наясно, че целите са най-високи и не би следвало да има напрежение от такава цел. Най-логичното нещо е Левски да винаги да преследва титла, купа, едно добро, отлично представяне в европейските клубни турнири. Но явно все още психически отборът не е укрепнал до това ниво, до което вече го прави чисто игрово. Жоро? Нищо. Казахте един сваш розовил, чува. Предното предаване. Нищо, това е футбола, става по-интересно. Като погледнеш таблица първите 4-5 отбора. И те са събрани, то не е първите 4-5, и надолу са събрани в 6-7 точки. Ми такова първенство не е имало скоро. Лично на мен ме е интересно. Има още твърде много мачове, така че развръзките първо предстоят. Иначе не исках за мача, какво да говорим. По принцип Славия ви е неудобен съперник на вас. И за пореден път белите станаха черни на сините. За пореден път. Аз съм готов да разменят две победи срещу някой друг отбор за една победа срещу Славия. Отново черните, черни. Никакви бели не са. Има време. То не бяха финали, то не беше чудо. Като не върви срещу този отбор и не върви. Колкото повече искаме да ги победим, толкова по-не можем.
И то в такива завързани мачове. Е, сега биеш и излизаш на първо място. Не. От колко години нямахме никакъв трофей в финал, огромен фаворит, дуспи, айде пак, без трофей. Като не ти върви срещу някой. И това в исторически план. Винаги са били изключително крив съперник за Левски Славия. Винаги. Нали Венци каза, че са ви създали, за да има с кой да играе Славия? Създал Венци. Създал билети от 30 лева. Ай, създал. Така по-не разправя. Той може да разправя каквото си искате. Той виж, че е компетентен по всички въпроси. Няма въпрос да не е компетентен. Това е най-компетентният ръководител в българския футбол. Определено. Той дава мнение по абсолютно всички въпроси. Може би най-стария ръководител, най-дългогодишният ръководител в момента, ако не се лъжа. Добре, де, така е, да. 95-та година още, да. Окей, така е. И да коментира Славия. Па си феновете на Левски са му виновни на него, па другите отбори, какви чужденци играели, пък какви българи играели, пък не знам какво, пък не знам що. Колко години беше в... той май още е съводи. Тук вече не съм сигурен. В изпълкома на БФС. Па БФС за това му е криво, па за това му е криво. Ми, нали беше там толкова години, що не го промени, що не предложи. Всичко е част от родната футболна действителност. Все знаем, все разбираме. Колоритният футболен бос. От всичко и от всички. Не е сериозно. Гледай се слага, окей, налага се българи. Наистина политиката за налагане на българи е много хубава. Отделен въпрос е вече само с българи, какви цели могат да се преследват. И колко като се преследват, могат да се изпълнят. Ето го примера с ЦСКА 1948. Бяха решили да залагат само на български футболисти и български треньори. Е, явно само с български футболисти не става, когато имаш високи цели. Все трябва да някакво външно попълнение. Даже и за цвят да е. Ево, бразилците внесаха достатъчен колорит в Левски. И са водиш футболисти, макар че днес и Уелтън, и Цунами, и Роналдо не бяха на познатото ниво. А има и такива криви мачове, като не върви, не върви. Ами ай, до следващия мач. Те сега са много, така че. Да, на гъстичко почват. Приятна вечер.